Здравейте от Skygym, аз съм Антоанета Атанасова и днес ще ви представя тренировка за крака. Като за начало ще направим загрявка на кардиоуред и сбираме велоергометър. Първото упражнение ще изпълним на хоризонтална лег преса, като ще тренираме бедрата в предната и задната им част. Правим 4 серии от 20 повторения. Второто упражнение е пружиниращ напад от стоеж от място с свободни тежести. Правим 4 серии по 8 повторения или 10 на крак. Третото упражнение ще тренираме седалищната мускулна група. Ще го направим на машина. Правим по 12-15 повторения на крак, 3 или 4 серии. За да завършим нашата тренировка за крака, ще направим стречинг на постелка. С това приключихме нашата тренировка. Това е от нас за днес. Довиждане и хубав ден!